Ало, Да. чакай малко, че се спичих слушалките. Добре. Аз снимам клип как да тролним приятел. Тей, нали почвам вече да говоря. Драг крафт, знаеш ли? Което е? Оба. Така. С диаманти. С уния скелети, дет ма трепиха по милион пъти ли? Не. Часа. Сега ще кажа ситуацията. Примерно. Сега, ако искаме да... Нещо като... някой приятел, примерно, ако ни е грифил къщата, как ние да го грифим, обаче без той да види. Значи са... Сложна схемата, тъй че как гледаш клипа. Ето, аз глава. Минава се и тъй, пада тук и чак до бедрок и умира. И той се повтаря милион пъти, ако той е забравил. Или като види, че пада, направо скясно. Не, то става тъй заради вълната, защото тя е светло синя и то се вижда като вода. И той като пада и си мисли, че долу има вода. Направо. Направо. Значи сега, ето, гледайте как. Били на план. Ей, по сервера. Где да знам. Чай само да завърша клипа. Значи, какво? Не бе. Така. Ето, пак. Ще така малко да разчистим. Натискаш да постоих и те рандом, защото не ми се стоиш някакво грозно. За... Едно пример. Да снимаш тези клипове и качваш ли ги в интернет? Да. Добивам известност. С 2 сабскрайбера направо. Голяма известност. Чай да разчистим малко тревата. И Кола. сега викам да си погледна Монил, имам $107. Ето пак случката. Си едно ваш приятел се прибира от дълъг ден в мината и вижда един плейт, се чуди какъв е това плейт. Стъпва на него и пада. И си мисли, че ще е вода и умира. Или най-добре чупите бедрока и той пада в бездънната яма. Ти ще е голям трол. Нали бе? Да. Чай, че аз ще да вляза. Така. Валя, я влез в самостоятелната и пусни се на Creative и виж синята вълна или светло синята вълна, коя замества водата. Ко? Нищо. Добре. Май светло. Дали е светло синята? Не. Та синята. Ето пак. Так. И примерно, ако ви е казал, че има един стак диаманти, 100% трябва да го направите направо. После вие ще стоите долу в една дупка, той няма да ви види сигурно. И после такова, като падне, то нали изписва еди кой си умря. И вие така излизате и вземате диамантите. И той после... Тази ти като съм махна от сервера и аз останах.
И знаеш ли колко айрон има вече? Повече. Един стак и 20. Аз ти ще да кажа повече от един стак. Така. Сега нали всичко го замествам с камък, че... Нали даже ягодите ще го замествам. Така. Ето да демонстрирам. Гледаме на копче. Пада. Това ще кажа на епизода. Надявам се да ви е харесал. И може това да е ваш приятел в сървър. Ако имате достатъчно редстоун, достатъчно негри. И имате кирка с Silk Touch. Вече нигърт ли се пише? Какво? Вечер на английски нигърт ли се пише? Да, найт. И благодаря, че бяхте с мен сметанки. Тук сме вече глали сметанката, развалената сметанка, втасалата, муклясалата и още квиз. И да, цао!